Измирлиев, писател и журналист в студиото на България днес. Когато пътувате по празниците, съобразявате ли се с тези съвети, които дават обикновено от КАТ Пътна полиция? Избягвате ли трафика, времето за така най-натоварено движение по пътищата? И аз пазвам съветите, които е дал моят инструктор, когато ме обучавал преди 30 години. Той ми казал нещо много просто, че най-големите шофьори правят най-големи катастрофи и че колкото повече време минава, колкото повече години си шофьор, толкова по-внимателно трябва да караш. Точно по тази причина, защото тъкмо човек реши, че е станал най-големия шофьор и става катастрофа. Затова мога да кажа, че за 28 години, откак съм шофьор, нямам някакво нарушение, дори не съм го обяван на пътя. Един-единствен път ме е ударила една жена, и която беше съпруга на един катаджия, и се оказа, че